Ако покривът ви тече или в къщата ви има влага и муха по тавана, вероятно имате нужда от ремонт на покрива и най-вероятно вече знаете колко е трудно да намерите сериозна фирма, на която да се доверите, за да поправи покривът ви. Зачестяват сигналите за измами, свързани с хора, предлагащи ремонтни дейности по покриви и улуци. Веднага след като договорът е сключен, майсторите махат всички керемиди и оставят къщата без покрив. Ежедневните новини за измамени хора усложняват избора на фирма, която да извърши ремонт на покривът ви. В същото време не бива да чакате, за да овладеете ситуацията и щетите да са възможно по-малки. За експресни и качествени ремонти може да разчитате на фирма Кастрой 98. Фирма с доказан опит и много доволни клиенти през годините. Работим в цялата страна. Кастрой 98 извършва всякакви видове строително-ремонтни дейности на трудно достъпни места. Обадете ни се за оглед и оферта на номер 0883 38 13 33 или ни пишете във Facebook страницата ни.